Това са звуците, при които ръката им започва да играят. Сигурно, че нашите би имаше други, не по-малко пошли, понятия и стилове. Но днес много агресивно се пропагандира любовта, която видяхме. Пошлата любов, сексуалната любов. Не знам доколко от вас ви е правилно впечатление, но голяма част от песните се говори за любов. Но правилно ли впечатление колко части или каква част от тези песни се говори за любовта в семейството? Истината е, че при един добър анализ ще разберете, че 90% от песните се говори за извънбрачна любов и то най-често за изневяра. Говори се за ония първични емоции, които човек изпитва при срещата на някой друг. Някои песни минават всякаква граница и открито говорят за това, че човек изпитва чувства към човек, който е женен и обявява, че е време той да се раздели с нея, че тя му принадлежи на нея, или че тя му принадлежи на него, или той принадлежи на нея. Общо взето, в друга песен на Мария Илиева казва, може да имаш нея, ама мен ако нямаш, нямаш нищо. И днес празнуваме Свети Валентин, празника на малкия Валентин отзад. Както ви обещах, днес ще говорим, освен за любовта в семейството, ще говорим и за нашата любов и нашето посвещение към нашия годиник, към този, на когото твърдо казахме, обещавам, денят, в който той ни среща, денят, в който застанахме пред олтара и направихме своите брачни обети. Разбира се, свикнали сме да гледаме на срещата с Бога по различен начин. Говорим за този ден като ден на нашето обращение, денят на нашето покаяние, денят, в който сме били очистени. Но трябва да ви кажа, че денят, в който Христос влезе в нас, е денят, в който ние направихме нашите обети, сватбени обети и му обещахме, че ще му принадлежим. Това беше денят, в който ние също така осъзнахме, че този брак ще бъде доста труден, имайки предвид факта, че нашия женик няма да го има известно време. И че за известно време, като годиница, чийто женик е заминал в командировка, извикан е в армията, отишъл е в Афганистан, или пък е заминал на някъде си за дълъг период от време на нас, ще ни е необходимо да имаме цял арсенал от неща, с които трябва да оправдаем любовта, трябва да издържим до денята, в който той се върне обратно, за да оправдаем неговата любов, да оправдаем неговите очаквания, за да бъдем отново съединени с него за вечността. Това е идеята на цялото християнство. Кажете амин. Много често гледаме на християнския си живот като на серия от всякакви преживявания, добри или отрицателни, си казва Бог само да свърши това, че да се отървам. Но трябва да ви кажа, че Божието царство, както и нашето взаимоотношение с Христос Исус, в Божието царство има два аспекта. И тези аспекти са все още не, но тук и сега. Запомнете го, все още не, но тук и сега. Това означава, когато Христос говореше за Божието царство, покайки се, защото Божието царство наближи, а в други моменти казваше, ето, то е тук. От една страна Божието царство беше тук, от една страна нашето обединение, нашето сливане с нашия годиник вече се е случило, а от друга страна очаква и своето крайно изпълнение. Така че ние сме вече в годеж.